Здравейте, казвам се Кристиан, агроном съм във фирма Пестицид от 14 години. В момента се намираме в блок засяд с високолиновия хибрид на Euralis Electric в землището на село Дибич. Блока е около 1000 декара. Сеитбата е извършена в първата 10-дневка на месец април 2020 година. Сеитбената норма е 7100 семена на декар. Абсолютно стандартни агротехнически мероприятия, проведени за слънчоглед. Торан, дисковане, сеитба, торене с комбинирана тор в реда. След това с окопаването вкаран азот, азотен тор. Хербицидно третиране едно. После е приложен в фаза бутонизация на слънчогледа, третиране с фунгицид и с лист на тор. Полето е чисто, слънчогледа е изравнен. Доста добро състояние в предвид метеорологичните особености на тая година, с които всички сте запознати. И също така от портфолиото на Euralis тази година сме засяли и хибрида Аржентик, който смятам, че за годината се представя, мога да кажа, дори отлично. Това, което наблюдаваме при електрика, е добре изравнен посев, първото, което е. Добре охранени плътни пити и добре озърнени. Въпреки липсата на дъжд, която тая година беше повсеместна. Характерно за хибрида е, че проявява много добра пластичност на различни почвени типове и на различни райони, в които на други места съм ги наблюдавал. Също така много добра устойчивост на основните болести, които са по слънчогледа, фома, фомопсис, добра устойчивост на полягане. Ето, въпреки вече, сега сме средата на август, от жегите, които бяха последните дни, суховеите, слънчогледа доста е повяхнал, пресушен, но стъблото стои стабилно, не се чупи. Добър хибрид. Лично аз го наблюдавам за 3-4 година, откато е на пазара, и абсолютно всяка година показва доста стабилни показатели в добиви и в хабитус и изобщо показатели като слънчоглед. Досегашните ми наблюдения, които имам, е, че няма абсолютно никакви издънки в процентното съдържание на олейновата киселина, също така и на маслеността. При една добра година спокойно 45-6% масленост спокойно може да се достигне. Фирма Пестицид доста сериозно залага на хибридите на Euralis от доста дълго време. Мога да кажа, дори откато са на пазара в България. До сега винаги сме били изключително доволни като устойчивост на хибридите, като представяне като цяло от техните хибриди слънчогледи. Със сигурност ще продължаваме да ползваме продуктите от тяхното портфолио, не само слънчогледите, царевиците. И за напред ще продължим да разчитаме на изключителното ни добро партньорство с фирма Euralis.